Добре де. Черна трева, докато расте ще сънувам, като грива на кон без ездач, като тяло на хищник с очи от зелени светулки. Черна трева, горчива като глътката въздух, от която се будя. Черна трева върху бял лист за стихове. Измити улици, засъхнал дъжд, прострени дрехи, ветровито. В кабинката премръзнал мъж, слушалка в шепите покрита. Трамвайни релси, късен звън, едва затихнали таксита, с подавен шепот, кратък сън, през болката в зеници скрита. Очи в нощта, пропуснат миг, задъхан вятър по следите на някакъв прекършен вик и две сълзи в грима размити, в кабината премръзнал мъж с огънче в шепи свито. На улицата подир дъжд, отново сам и ветровито.